Когато реших да създам моята образователна академия Trade Academy за търговия и превърнах на живо 79 евро над 900, получих много въпроси. Много от тях подчертаваха, че аз виждам пазарите, защото имам дълъг опит, а един начинаещ трейдър няма да може да види това, което аз виждам. Разбира се, това имаше голям смисъл. Затова реших и да създам индикатор, който да помогне на хората да виждат нещата, които аз виждам, и да търгуват съответно по начина, по който аз го правя, използвайки моята стратегия. Индикаторът действа като спомагателен инструмент. Не е задължителен, но може наистина да помогне на начинаещия да научи очите си да гледат на пазара, докато свикнат с него и да виждат възможностите. И така, какво прави моят индикатор? Представете си инструмент, който подчертава потенциални промени в посоката на пазара преди те да се случат. Създадох такъв на базата на години наблюдение на пазара. Той комбинира ценово действие с ключови нива. А тези нива са базирани на концепциите на така наречените умни пари и по-специално зоните на търсене и на предлагане. Това помага на начинаещият, когато търгува, да не гони всяка малка промяна, да има търпение, да изчака така наречения на английски confluence или съвпадение и да вижда по-лесно къде се подреждат няколко фактора преди да влезем в реална позиция. Така се намаляват грешните трейдове и се увеличава процента на печеливши сделки. Ако се присъедините към моята безплатна Telegram група, ще можете да видите как всеки ден този индикатор се използва и резултатите, които реално наживо той дава. Нищо не се крие. А ако се регистрирате в моята образователна платформа tradeacademy.com, ще ви дам достъп до моята книга, която съдържа конкретна стратегия за търговия и доказана ефективност с над 80% в търговията. Безплатно. Само при регистрация. Присъединете се безплатно и се надявам да ви видя там.